Добре дошли в новата ми кухня. Нека ви покажа какво най-много харесвам в нея. Точно над този романтичен прозорец се намира мивката, която избрахме да е алуминиева, защото учих много отзиви за това как керамичните мивки се захабяват много бързо и много се мърсят. Алуминиевите мивки също си имат доста недостатъци. Една от тях е, че много лесно се надират, другата е, че по тях остават петна от водата, но те бързо и лесно се забърсват. Смесителя ми е много любим. Той се издърпва. Водата става така на няколко струи. Другото нещо, което много харесвам, е коша за отпадъци, който при отваряне на вратата излиза напред. Много по-голям е и много по-удобен от този, който имахме преди. А това, ако се питате какво е, закачалка за кърпи. Взехме я от Lidl. Имаме два глухи шкафа, т.е. такива, които са много обемни, но крайно недостъпни, и в тях сложихме ето такива рафчета, които могат да се съхраняват тигани, тенджери, купи, каквото си решите. Точно срещу пералнята е и съдомиялната. Сега да ви покажа любимият ми работен плод. Тук имаше един много голям прозорец, той стига додолу, нямаше нищо отпред. А сега решихме всъщност да затворим пространството пред прозореца. Сложихме и тук един рафт. И на този рафт си съхранявам колекцията с чаши от различните места, където съм била по света. Най-любимата ми чаша само ще ви покажа. Това е чашата ми от Париж с Малкия принц. Само да ви покажа и колко готино скрито осветление имам. Ето така се пуска. И така се спира. Обожавам и шкафовете, които са много големи, доста дълбоки, с много добри механизми. Тук е хладилникът, който също е вграден. Всичките ни уреди са вградени. Не обичам уреди, които се виждат, особено перални и съдомиални. И това е новата ми кухня. Обожавам я, готвя с много по-голямо удоволствие, гледам я с много по-голямо удоволствие, защото тя, както в повечето съвременни домове, е част от хола. Мисля, че много повече пасва на този стил, към който се стремим в момента. Ако имате някакви въпроси, питайте свободно и не забравяйте да ми напишете дали ви харесва. Очаквам ви в коментарите.